Карам, че. Втори сервис. Удри! Как аут, бе? Аут. Чакай да върна. А, сега да видим аут ли е. А, аут. Вътре си е топката. Е, тия вече откачих. Ей! Какво правиш? Ковшо, едно кабелче да прокараме сам. Ще го прекарам през твоя апартамент, че не ми стига жица. Дъж. Можеш и ти да простираш. Само че не го дърпай, защото в Ерхундето ще почне да бега из стаята. Георгиева, отпусни още малко! Искаш ли да провия и за теб една дупчица, докато съм с картача? Първо, на мене кабел не ми трябва. И второ, телевизора си вече не включвам нищо. Верно, нема жица. Виж сега, инсталирам си приложението на А1 за смарт телевизор и си гледам интерактивна телевизия. Спирам на пауза, връщам назад. Връщам назад. Ако си изпуснала в Ерхундето и си простирала, може да си я върнеш до седмица назад. Без кабели, без приемници, без 15 дистанционни. А за телевизорът? Ето го. А за телевизията пък? Същото е. Тя е вътре в телевизора. А за видеокасетофонът? Гледай, гледай. Безкабелна телевизия от А1. На цени от 5,99 на месец. Това е Explore TV за смарт телевизор. С над 230 канала. До 7 дни архив. Без допълнително оборудване и без монтаж. Навсякъде, където има интернет с доставчик под твой избор.